Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона. С мен Георги Коритаров. В днешния петъчен ден и ние ще се обърнем към една тема, която обиколи немалко медии с една смесица на неочакваност, сензационност, може би скрит и недостатъчно добре обяснен потенциал, но така или иначе става дума за един остров, който плава в Тихия океан. Ето как една информация от електронното издание Frog News представя накратко събитието. Владимир Баланов е бизнесменът, който иска да купи и да подари на българите остров в Тихия океан. Островът има една 3-километрова зона. Другата, която е икономическата зона, е 200 мили или това са приблизително 780 квадратни километра площ. Акваторията на Черно море е едва около 480 квадратни километра, казва Владимир Баланов. Той е изпратил документи до правителството и Министерството на външните работи на страната още преди 3 месеца. От Външно министерство обаче са му отказали дарението и сега бизнесменът се е обърнал към президента Плевнелиев. Ако и той, както и правителството, откажат дарението, бизнесменът ще използва острова за източник на полезни изкопаеми и инертен материал, а България ще се лиши от възможността да увеличи площта си с 27 000 квадратни километра. Това е основното от информацията от Frog News. Сега в студиото при мен са Владимир Баланов и Христо Радков, председател на Менса в България, и двамата заедно дискутираха тази тема в двете национални телевизии. Сега са тук при мен. След малко започваме. Вие, ако искате, може да ни се обаждате по телефона с въпроси и мнения. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Добър вечер. Вие сте бизнесменът, както сте представен, който иска да купи острова и да го подари. Не е точно така, не да го купя. Има грешка в... Така ли? Да. А какво? Значи, острова е... Той се намира в Тихия океан. Да, близо до Нова Зеландия е посочено. Да, точно така. На около 1200 км от Нова Зеландия. Появява се преди 12-та година, в средата на 12-та година, вследствие избухването на най-големия вулкан. Да. И той е засечен от сателитите на НАСА, които в продължение на месеци наблюдават неговото раждане, развитие и така нататък. Става, така се каже, атракция, защото през това време хора от Нова Зеландия, военноморските сили на Нова Зеландия, военно-въздушните сили от Австралия и така нататък, с журналисти, с геолози посещават острова. И в тази цялата еуфория снимат се, копаят, вземат проби и така нататък. Събитията са предадени от Reuters, от всички големи агенции. Пропускат една малка подробност, че този остров, след като се е родил и изляснал в океана, и ничи. И така стои няколко месеца. Аз тогава открих, че има такова нещо, нали? Прирових в интернет всичко, което можеше да се извади. Консултирах се за щастие, един от най-големите специалисти в областта на морското право е българин. Казва се академик Александър Янков. Той е дългогодишен член на Камарата на юристите. Той е ръководил комисия в Организацията на Обединените нации. Той е писал и самата конституция по морско право, която в продължение на 10 години той е писал. И след това е пък председател на съда в Хамбург и в Хановер, което се занимава в Хага, извинявайте, която се занимава точно с въпросите на това. Попаднах при него,
консултирахме и каза, вика, Владо, вика, да, вярно е. Има такъв проблем. Когато ние писахме конвенцията по морско право, ние писахме 10 години, 10 на човека, от 73 до 82 година. Но вика, всяка една точка и запитайка, всяко едно изречение, вика, беше неимоверна борба, защото вика, това са големи интереси. Вика, когато вика, нали, отклониш, вика, морските води с 1 миля, вика, тогава те влизат заедно, вика, примерно както Гърция и Турция се пресичат, има спорове и едните острови влизат в другите, вика, и това, вика, просто, вика, с годините, вика, достигнахме до един етап, който, вика, накрая се сетихме, вика, че, това нещо сме го пропуснали. Но понеже не беше станало, както се казва, 1000 години, и за да пристъпим към подписването на този труд от 10 години, за да може да почне да функционира тази конвенция, вика, така, вика, го оставих. Ето, нас то пък взе, че се случи, ще го намери мене и така. А вас какво ви привлече към този проблем? Господин Баланов ми се беше обадил още януари месец, ако се не лъжа, когато очакваше все още отговор от страна на българската държава, дали парламент, дали Министерски съвет или президент. Беше ми се обадил с резервен вариант. Ако България не прояви интерес към тази площ, той имаше идея там да направи държава на хората, които са членове на Mensa International, на Нобеловите лауреати на света, изобщо на най-умните хора в света да направи държава, за да могат те да използват този икономически потенциал, който го разкрива тази изключително икономическа зона около острова, което в крайна сметка е ценно. Самия остров не е ценен. Самия остров е скала. И Гибралтар е скала. Да, но има територия около него. Там не може ли да се направи територия? Може, но Нова Зеландия е най-близката суша на 1000 км. При това положение няма много голям интерес. Единствено икономическата зона около острова. Самия остров е една скала, която тепърва, ако решиме да разработваме, колкото и да сме умни, колкото и хубави проекти да направим, това ще са много инвестиции. Дали се сещате, че там започваме, там няма ток, няма вода, няма растителност, няма пристанище, няма летище. Всичко това трябва да се изгради. Ако почнем първо да го застрояваме и да правим каквото и да е, ще глътне едни огромни средства, които не е ясно дали ще се възвърнат. Докато ако почнем да използваме икономическата зона около острова, като там най-ценното, което може да намерим е съответно нефт и газ. Това е Риба. Риба има, той има и планктон, който също е ценен, но нефт и газ са най-конвертируеми в момента. Ако всичкото това го намерим и започнем да го продаваме на световния пазар, то в този случай вече може да помислим и за инвестиции на самия остров. Да, господин Баланов, но ето, казвате Нова Зеландия. Близо ходили са хора от Нова Зеландия, може би и от други места, Австралия, вероятно. Не им ли приляга повече на тях и на съответните правителства на държавите в региона да предприемат нещо, ако изобщо има рентабилност в това? Ще зависи икономически въпрос, дали Нова Зеландия или това. Просто в момента, нали, така се случи, че аз се оказах, нали, по-подготвен юридически, подкрепен от, както се казва, един от тримата най-големи специалисти в тая област и реших, той е юридически казус. Оттам нататък, нали, потърсих подкрепа от България за експлоатацията, нали, на тая зона, защото представете си, тая зона, всичко, което е в зоната, в нейните териториални води и в недрата, става собственост на държавата. Аз това исках да подаря на българската държава. Всичко това, което се намира там вътре. Но може би нашите политици или не го разбраха, или имаше проблем, защото за да се присъедини дадена територия специално към България, трябва да се свика Велико народно събрание. Вие виждате сега какъв е проблема само с промяна на Конституцията и колко трудности има и договорки, пък камо ли да стръгнат политиците, за да присъединят тая територия към това, да свикат Велико народно събрание и може би... Има нещо анекдотично в това, защото на 16 000 километра остров необитаем, появил се в резултат на вулкан, който освен това се движи, той не е фиксиран, не е стабилен, и да иска примерно България да го присъедини или пък вие в лично качество да предлагате такова нещо, как би могла България да го използва? Това ви казах, че фактически... Как? Това ви казах, това е икономическата зона, която... Да, но къде ще се позиционират онези екипи, които ще експлоатират икономическата зона, след като на острова няма нищо?
Ма на острова не е необходимо. Икономическата зона, която... Това е... Да, морето. Морето, което е... Ами, то е ценното. Значи, това е 780 хиляди квадратни километра територията, която загражда тая икономическа зона. Тя е колкото Англия и Франция взети заедно. Да, така е. Сигурно е така. Въпросът е... Оплакваме се, нямаме самолети, нямаме какво ли не сега, какви кораби трябва да имаме да ходим може би, ако обясня каква е разликата за нас, ако България беше застанала зад нас и сега, както сме сами, нали, ще ви стане по-ясно. Всички природни ресурси, които са в водите, се разработват от няколко световни големи компании. Не ги разработва кой да е. Да не ги изброявам, не знам дали няма да е реклама. По същия начин и в шелфа на Черно море... По един танкер. Да ги спомена тогава. Шелфа на Черно море се разработва от Тотал, ако се не лъжа. България сама... Първи танкер. Но той ще е за газ. България сама по себе си не може да го направи това нещо. Има световни компании, които имат силата да го направят. Ако зад нас беше застанала България като институция, тогава преговорите с същите тези компании щеха да са ни много по-лесни. В момента на нас като новосформирана държава, с малко, независимо, че към този момент имаме много заявления за жителство, но даже и да ги одобриме всички, да предположим, че всичките са точните предложения, то все още ще сме много слаби от това да е една държава зад нас и да преговаря с Тотал, Шел или който искате, нали, да говори за танкери. С Тотал България да търси, нали, в тая екватория на Черно море, така че паралелно можеше да отпусне. И в Тихия океан. Да. Какъв е проблема? Има природни ресурси, както навсякъде другаде. Малко ми изглежда авантюристично, да не кажа нормално. Странно. Вижте какво. Такъв остров, както в световната история, казва, се ражда наведнъж на 1000 години. И просто с този България казус, да отиде. Да. Този човек не е България. Този казус за това не беше решен правилно, защото никой не очакваше да се появи това нещо. Да се появи остров. Да, да се появи изобщо, да се появи плаващ остров. По-точно. Той се отличава от другите острови. Значи в момента, към сегашната минута, може би, между Корея и Япония се появяват едни острови, за които постоянно има едни скандали, има едни... Между Китай и Япония. Между Китай и Япония, да, извинете. Той, господин Коритаров, е следил тия събития. Да, знаете, че в момента точно между Китай и Япония, Жълто море, където е двете акватории, 200 мили насами, 200 мили. Те бяха пред конфликти, сега продължават да бъдат, въпреки че имат дипломации и се въздържат. Точно така. Самолети летат, японски, китайски, гонят се. Има 14 танкера, има китайски, които вече са около това, има забити сонди и добиват. И консултант на едното правителство от тия, също е той, който е консултант на нас. Ще ни подгонят, както Великобритания подгони Аржентина заради Фолклендските острови. Вие майтап си правите тук. Виж се окаже, че има огромни залежи и изведнъж ще ни скочат, че кажат: малка България, стойте си край Босфора. Това тая опасност за България няма. Защото ние, нали, тая опасност имаше, ако беше, нали, България не се присъединила от остров. Вече няма тая опасност за България, тъй като, нали, ние направихме самостоятелно. Вече България не е на прицел. Аз не знам дори как може да се обясни дали не буди усмивка и това, че островът вече е държава, че има гражданство, че се подават молби. Най-вероятно буди усмивки. Кой е субекта на държавността? То си има конституция. Тя е княжеска държава. Кой прие държава. Конституцията? А кой е княз? Господин Баланов. Господин Баланов, вие княз ли сте? Ами по неволя станах княз, за да мога да реализирам икономическия проект. Ама какво е официалното обращение? Ваше височество? Не като е княз. Все пак. Така. Княжество Нова Атлантида. Да. Трябваше по някакъв начин да го облечеме в политическа форма. В икономическа форма. Икономическия проект в политическа форма. За да се добие, нали, тая икономическа платформа в крайна краища. Вие сина ли и съпругата ви? Да, да. И аз това го обясних при едни колеги, нали, които... Значи, първо ме попитаха за това и момчета от Сингапур ме намериха програмисти,
попитаха, извинявайте, господин Баланов, не е ли малко смешно княз, защо не направихте, нали, република и това? Викам, вярно е, викам, но ширините, на които живеем ние и вие сте различни. Викам, една република, примерно от 50 човека правя, но вика по тия балканските, нали, райони, които са напълно невъзможно. Вика на следващите избори 2 автобуса с граждани, които са привлечени на бира и на кебабчета и да изберат нов държавен глава на републиката. И така, че това е възприема. Вика възможно. Не, вика, докато при монархията винаги има вето монарха над всяко решение. И второто, което беше, същото е заради това учредяването. Значи за учредяването също имаше много желаящи, които да подпишат. Поне 50 човека бяха желаящи това, но юристите ме посъветваха, Владо, вика, подпишете, вика, само семейство, защото в края на краища острова е ваш. Защото, да обясня само. Ама защо да е ваш всъщност? Кое го прави ваш? Вие, значи, това, че сте забил един флаг, не го прави ваш или това го прави? Това го прави. Това значи аз което е по международното право, аз съм го изпълнил всичко, нали? И фактически този остров е придобит така. Те исках да обясня, нали, това, което казах за това, защо, нали, тримата. Защото, нали, юристите, нали, които, нали, също са ми консултанти от това ниво, и ми казаха, Владо, представи си 50 подписа, от тях винаги ще се намерят, ако трябва 3 човека да оспорят, вика, 3 подписа за учредяването и ще трябва да ходим, вика, 10 години по съдилище да доказваме дали тия подписи са тяхни или не и след 10 години да стартира държавата. Това беше, нали, точно и мотива за монархията. Монархията и то в този вариант стартирането е специално. Иначе, нали, когато се разви, няма проблем да се смени и така. Каква ще бъде монархията? Конституционна? Да, за сега е конституционна. Или абсолютно? Не, конституционна е. Конституцията е при вас. Да. Парламент ще има ли? Ами вижте, това е от говорите за законодателна власт. Да, значи от тук нататък, след като парламента за сега се изпълнява от един съвет, който е, но на следващия етап, след като консултативен съвет. А колко човека участват в него? В това са министрите плюс председателя на Върховния съд, шефа на Централната банка и няколко видни учени, които не ще привлечем. Да. А кой е премиер? Премиер за сега, нали, ще ви информирам, поетапно информирам. Ама няма премиер. Имаме вице-премиер за сега. Защо не го направихте премиер? Вижте, сега така съм решил. Негова собственост е държавата, той си преценя. Сина ви на колко години? 35. Това имах предвид, нали, че преговарям с него, нали, за това. Сина ви да стане премиер? Да, нормално да се изучи през това време и след време, нали, да се отдръпна, той да дойде. 35 години не се ли е изучил? Изучил се, виж образованието им. Вижте сега, значи, това е съвсем нов модел на управление. Не мога да кажа, не управлява до сега държава. Нали? Добре, защо не разчупите малко семейния модел, той да стане премиера, пък синът ви вице-премиер? Така съм решил за сега. Така съм решил. А съпругата ви ще има ли длъжност? Не. Към този момент, за момента работата, дали ще съм вице-премиер, премиер, министър, съветник, каквото и да е работата една. Вие ще направите държавен преврат, там трябва да си изготвиме... Не. Тя държавата си е държава отделно. Там трябва да изготвим много точен икономически план, който да се спазва в определени граници, за да може да извлечем максимално дивиденд от тези ресурси. Вие сте си поиграл като дете, сигурност, не знам каква царска мечта сте имал. Консултативният съвет се състои от министър-председателя на Държавната академия на науките. Да. Ще има ли и Държавна академия? Да. Там. Да. И председател на Държавната академия на науките е академик Александър Янков. Само да вметна едно уточнение. Ето поканата, ето резолюцията, която е неговата, нали. Имате ли му телефон? Имам, разбира се. Да му се обадим, после да си говорим. Разбира се, няма проблем. Нали може? Аз съм си говорил с него по повод на това дали Симеон Сакскобургготски има испанско подданство, но тогава остана неясно. Не знам за... Не, това беше 2003 година. Твърде много питах по тази тема и имах проблеми. Разбира се, който е на власт, пречи на свободата на словото. А банката какво ще представлява? Вижте, като всяка една държава, значи идеята. Аз това предложил съм един икономически модел, който, ако разрешите, мога да разкажа за него, нали. Това, което, нали,
е фактически същността на държавата, което може да привлече гражданите и което ние може да я предоставим. Значи същността на държавата, казах, тя е основният елемент и проектът е икономически преди всичко. Идеята е всички граждани, които са на държавата, да станат и значи ние образуваме едно акционерно дружество. И всички граждани, които са граждани на държавата, са и акционери на това дружество. Това акционерно дружество има две задачи. Едната му задача е да експлоатира, да организира експлоатацията на икономическата зона, която е в района. Нали? Дали на концесия, дали ще преработва съответните суровини само, както намери удачния за момента. Това може да мине по най-лесния начин, който е в началото концесия, а с времето да почне според възможност. Втората задача, която е на това дружество е, значи ние сме създали една мрежа социална, казва се IQ140.EU. Тая социална мрежа фактически потребителите, които са гражданите на държавата, които са същевременно и акционери, ще бъдат и задължително, ще им предложим да са участници в тая мрежа. И само разбирате, че когато мрежата е активна, в нея има определен трафик, има от трафика следва рекламно време и така. В големите социални мрежи, давам примерно Фейсбук, знаете, че има 1 милиард, които са отгоре и чукат по клавиатурата, а в другата страна акционери са групата около нейния директор Зукърбърг, които са примерно дължат около 20 и няколко процента и няколко големи инвестиционни фонда, които са това. Така че примерно 10 са основните акционери. А тук нашето предложение, всички, които са отгоре на клавиатурата, същевременно и да са акционери от другата страна. Това е идеята. Може ли да вкарам една така нотка на шега? Не дейте да споменавате Фейсбук, защото няма да ни дадат танкер. Дайте да се концентрираме върху петролните гиганти, защото да са по-лесни. Няма предвиден конституционен съд. Защо? Ако има пропуски, значи Конституцията е в развитие, ще решаваме и ще ги попълваме нещата. Не е описан парламента, еднокамерен, двукамерен. Значи няма парламент за сега. И законодателна власт. Законодателната власт... Сте вие? Не. Това, което е... Консултативния съвет. Да, той е законодателната власт. С разрастването на държавата ще променяме много конституциите. Значи ние тази конституция ще пишеме в движение спрямо казусите. Ма вие наистина насериозно ли ми говорите? Или се закачате с цялата държава тук и ходите по нещастните безсмислени телевизии големи да правите рейтинг? Ако ви изглеждахме значи, като шутове, нямаше да ни поканите. Затова сме дошли. Не. Казвам честно. Защото сега, какво да ви кажа, сега полиция ще има. То преди да има полиция, преди да има конституция, трябва да се създаде инфраструктура за живеене. Как ще стане? Значи ние започваме като виртуална държава. И това е същността на това. Значи никой няма да ходи на този млад остров на 2 години, защото той е просто един гол остров. И как виртуална държава? Както виртуална. И така и полицията ще бъде точно съсредоточена върху киберпрестъпленията. Тя няма да бъде да ходи да арестува този оня. Затова става просто. Това има предвид, като сме сложили. Към момента лично аз не предвиждам да ходя на този остров. Нямам интерес да отида. Не ме интересува. Не искам да го видя. Мене ме интересува единствено как ще се използва икономическа зона около него. И нищо повече. Така че много от нещата, за които вие питате, вие ги свързвате с живота на острова. Живота на острова скоро няма да възникне. Скоро, разбирайте, поне след 5 години няма да има живот на този остров. Евентуално след това, ако нещо се прави, да, тогава ще се дописва и това нещо. За сега няма смисъл. Ние в момента чисто и просто реализираме един икономически проект, който трябваше да го облечеме в политическа власт.
Защо трябваше да се облича в политическа власт? Значи да обясням. За да може да се получи икономическата зона. Значи аз притежавам острова като камък. Той си е като камък. Значи аз от него... Защо решихте, че го притежавате? Това, че е забито нещо, прави ли го да ви принадлежи? Да. Значи това е една процедура, която аз съм извървял и съм направил всичко тая процедура, която е необходима, нали, съгласно международното право, като консултант. За това е точно този човек. Господин Радков, така ли е наистина или не? Значи, ако ме питате за самото формиране самото придобиване на острова, това господин Баланов по-добре може да ви обясни. Папката, която е пратена в Европейския парламент, е 100 страници с всичките документи. Добре, Европейския парламент отговорил ли? Не. Те са сметнали, че някой просто може и сега, не знам. Реализира свободното си време по странен начин. Може и така да е, не знам. Някаква институция припознава ли е вашия суверенитет над острова? Да. Коя? Институция? Институцията е Министерство на външните работи. В писмото, което те са ми отговорили, господин Баланов, ние не искаме да вземем острова. Сега цитирам... Има официално писмо, нали? Не го носите? Не го нося, но... Ама като не искате... И какво? Не ми казваш, значи, той е пред това, той го има... Това официален документ. Пратено е в... Ама те казват, че не искат да го вземат. Аз това казвам, значи те не искат да го вземат и изреждат защо. Казват, защото острова не е урбанизиран. Защото острова няма жители. И защото острова имаше още... защото е движещ. Разбрахте, те признават ли, че острова е ваш? Да. И накрая казват, острова си е ваш частен, ваши са възможности за инвестиция, решите си въпроса, както решите за добре. Това е заключението на Министерството на външните работи. Да? Към момента няма никой претенции към този остров. Така че защо да не е него? Просто не се сетих, иначе сега ще се обадя да ми пратят писмото на това. Стига, нали, да успея да се свържа, нали, да видя само дали го имам в това. Това е... Значи, същата папка, която е в Министерството на външните работи, това е отговор им от тях. След като се занимава... А вие въобще как стигнахте до острова? През интернет, казах. Ама, чакайте. Ходил ли сте там физически? Не, физически. Как сложихте... Виж, наех. Може да се извинявайте, аз съм на 57-8 години сега да... Наехте някой да сложи? Да, точно така. Който е отишъл? Да. Те са, нали, колеги, които са от Аржентина, отидоха там, експедиция, направиха всичко, което, нали, е приписал, нали, Александър Янков и така. И професор Иван Владимиров, те са двама, които са консултанти. А сигурни ли сте, че не са ви го отнели? Спокойно могат да сложат друг знак. Напълно е възможно. 580 км е дължината. 580 км е дължината. Така че, нали, от единия край до къде съм аз, на другия може да е отишъл някой друг. Напълно е възможно за толкова. И тогава? Ми здраве, да е сега. Значи аз съм преминал юридическия път, аз съм го документирал от това сега. Къде пред български нотариус е заверена Конституцията? Това каква стойност? Вие говорите за формирането на държавата. За държавата. Придобиването на острова е съвсем друг акт. Значи там има други актове, които са. Те не са тук. Добре. Какво направихте да може да кажете, примерно, на правителството на Нова Зеландия, островът е мой, не в България с нашото външно министерство? Те са 269 страни. Трябва ли да хода по 259 страни? Наблизо. Защо да хода? Значи, ако има някои претенции, ето интернет адреса е оповестен. Ако има някои претенции, заявява си претенциите. Вие защо не предприемете дързък дипломатически ход? Да се признаете взаимно с Северен Кипър. Северен Кипър не ги познавам. Например, в оня ден направих взаимно признаване с една друга държава, млада държава, която е от трите новосформирани в... Белиз? Не. А коя? На Балканския полуостров и казах, когато влизахме, че има 3 новосформирани държави. След като на Балканите? Да, на Балканите. След като се разпада Югославия, тя се разпределя, мисля, че на 6 или на 8 държави. 6 републики плюс Косово 7 държави. 7, значи да. И когато, нали, се разпределят териториите, получава се така, че остават неописани няколко минни полета. И вие сте се признали с минно поле?
Не, с държава, която, нали... Е на основата на минно поле. Не, значи там е резерват, но в единия край има минно поле. Защо не се признахте с Косово, да речем, или с Не ги познавам Черна тия гора? хора. Да, не ги познавам. Значи ние сме държава от един месец точно. Така че... Тук ще направим пауза за реклами, за да можем да се свържем с... Ще помоля колегите ми да дойде някой да вземе телефона на Александър Янков и да го потърсим. Много интересно е това, което казва.